Хора, здравейте! Днес се завръщаме в якото студио. Днес ще правим магия с миньона. И сега гледайте магията. На готината магия. Също че е справена. И така че оставете по един лайк, харесайте видеото. И се абонирайте за канала. И скоро ще прави готин гивъвей. За вас ще крие неща в града. Няма към града. Скоро ще крие някакви неща. Някъде. И се по един